Искате по-добри възможности за работа? Научете немски или английски с Атена и си отворете вратите към по-високи доходи и успех. В Атена знаем колко важни са езиковите умения за успех в кариерата. Ето защо сме вложили много време и усилия, за да намерим перфектното решение – Fun Easy Learn, приложение, което прави ученето по-лесно и приятно. Fun Easy Learn поддържа 62 майчини езика. Искате да научите немски, английски или някой от останалите 34 налични езика? Това приложение е създадено специално за вас. Fun Easy Learn предлага интерактивни уроци, игри с думи и ежедневни упражнения, за да поддържате мотивацията си и да следите напредъка си. Приложението е достъпно в Play Store, както и във версия за браузър. Можете да го използвате на телефона, таблета или компютъра си. А най-хубавото? Благодарение на ексклузивната оферта, която само Атена може да ви предложи, това струва по-малко от 2 евро на месец. Представете си, че можете да удвоите, утроите или дори учетворите заплатата си. Само 15 минути на ден и можете да промените бъдещето си. Учете, когато ви е удобно, по всяко време, навсякъде. С Атена и Fun Easy Learn имате всичко необходимо, за да постигнете целите си. Не чакайте, започнете още днес и направете първата стъпка към успешна кариера. Вашето бъдеще е във вашите ръце. Изтеглете Fun Easy Learn чрез линка в описанието, за да не пропуснете специалната отстъпка от Атена. И не се колебайте да се свържете с нас по всяко време, за да разберете какво можем да ви предложим, когато учите език.